Здравей, представи се с две думи. Здравей, Йонко! Аз съм Пламена и съм представител на Калиган за региона на Пловдив. Плами, какъв е най-големия проблем на водата в Пловдив и как го решава Калиган? Всеки пловдивчанин знае за този проблем. Това е варовикът, редом с всички други вредни вещества, които могат да бъдат намерени в питейната вода, но всяка домакиня и абсолютно всеки човек знае за белите следи, които остават върху съдовете след измиване. И това бих определила като най-големия проблем. Как го решаваме в Калиган? Посредством машини за пречистване на вода за дома и за офиса, които са снабдени с мембрана обратна осмоза. Като етап от пречистването, от филтриращата система, се поставя такава полупропусклива мембрана, която за щастие премахва съединението, което причинява варовика и тези бели отлагания. Посредством тази мембрана, някои знаят по-осведомени, водата се очиства от абсолютно всички разтворени и неразтворени в нея вещества, остава само водната молекула, така наречената трапезна вода получавате от машината. За тези, които имат опасения, че тя е твърде чиста, може би не полезна за организма, добавяме още един филтър, който реминерализира водата. Такава вече пречистената вода попадат натрий, калий, калций и магнезий, които са полезните минерали.